Един от голмайсторите в днешната среща, Мартин Сураков, ще изкаже мнението след този много силен двубой за Монтана. Марти, наистина много гръмка победа за вашия тим. Ти вкара едно от попаденията, много красив гол, елегантно завърши атаката. Твоето мнение за цялата среща и конкретно за тази ситуация? Ами, както вие казахте, наистина много добър двубой за нашия отбор. Радваме се, че успяваме да продължим добрата серия, в която сме, и аз се радвам, че най-накрая успях да отбележа, и се надявам в следващите мачове още и още голове да успея да вкарам. Показа, че можеш да изработваш попадения в предишни срещи, сега се разписа. Започвате ли обаче с футболистите в атака да се разбирате все по-добре с оглед на представянето и на отбора? Ами да, разбира се, аз вече съм тук около 2 месеца и на тренировките все по-добре комбинираме. И виждаме, че и на терена след това показваме това нещо, което тренираме. Под найем си от отбора на Славия. Оценката ти за този престой тук в Монтана, защото полусезона почти вече приключи. Оценяваш ли го високо това твое решение и върви ли кариерата всъщност в възходящ ред след като пристигна тук? Ами, радвам се, че пристигнах тук, тъй като в Славия имах по-малко игрови минути и аз исках да мога да запиша повече време на терена. Като цяло смятам, че можеше доста по-добре да се развие моя период тук, но все пак опитвам да давам максимума от себе си във всеки двубой и каквото успея да покажа, това е. По отношение на бъдещето ти, има ли вариант след зимната пауза да се завърнеш в Славия или категорично оставаш тук в Монтана? Ами, има вариант. Трябва да говорим с ръководството на Славия, тъй като и моят договор изтича в края на годината, и ще видим какво следва. Благодаря ти, успех! Мерси на вас.